момента пътуваме за Люденбург по R540 и се намира на 40 км. И тук се наслаждаваме с Ана на невероятни гледки. Ето Ана прави даже сега снимки. От ляво зелено, от дясно кафяво, как се сменя природата, направо е невероятно. Както виждате, караме от лявата страна. А тук вляво има кравички, колко готино. Направено. Пасят си. И таван, в момента вече е 4.47 след обед. И слънцето изгря много хубаво, защото сега беше само валеше и не беше толкова приветливо. Ето виждаме човек, който върви с чувал просто отстрани. Ужас. God's brunch. Тук виждаме една табела. Какво пише на табелата? Пумаланга. Кип Пумаланга Клин. Значи сме в... Мазе в чисто. Да. А тук виждаме на тази червената точка. Е също като в България, когато има път с особено концентрирано... С големи рискове на... Да, когато и може да се случи такова катастрофа. Ехе! Каква красота! Тук има езерца. В тези езерца, които виждаме, има много форели, значи скумрия и какви ли не други риби. Форели е скумрия, шац. Това е благородна риба с червено месо. Да. Червена риба гледат там. Ги развъждат. И ние току-що бяхме в ресторант, как се казваше? Дъц енд... Дак енд траут. Означава енте. Означава патица и форели. Форели. Защото това са им специалитети, с които са стадали берут. Да. Тук се разминаваме с един бензиновоз. Обаче много ни впечатли тези планини, как има толкова много разхвърляни камъни. Безразборно разхвърляни се вижда, че разхвърляни огромни камъни. Да. Ама кажи, че как се променя по принцип ландшафт. Ландшафтът се променя невероятно. Много плитко. Само бяха полета. В начало имаше само полета. Равно като равна Добруджа, даже без дървета. А сега вече на 300 км, вече минахме 300 км днеска. И вече е невероятно. Вече е... Само планини. Нашата цел е днес Сабие, където ще пренощуваме и ще гледаме драконовите планини и водопадите. Това е за сега.